Добро утро, госпожо Захариева. Да започнем от там. По някакъв начин, възможно ли е някой, някога, не това, други правителства, те ще се сменят, да има претенция към България от каквото и да е естество? И отварям скоба с цитат от, например, лидера на АБВК за Северна Македония, значи Пиринска Македония. Това не прави впечатление на българските институции. Знаете ли, не случайно толкова много настоявахме този договор да бъде подписан, нашия, за приятелство, добросъседство и сътрудничество, преди, знаете, че това беше едно от условията на България, като предпоставка, условие да дадем и ние зелена светлина за започване на преговорите. Успяхме да направим това нещо миналата година, август месец, знаете, така че след много дълги преговори, и много желание, така всяко едно българско правителство имало желание да го направи това нещо. Но истината е, че тогава, си спомняте, юли месец, когато премиера Заев беше в България и това беше първия знак в интересната, беше много знаково събитие, посещението на двамата премиери и поднасянето на цветя на паметника на цар Самуил. Тогава те ни поставиха срокове на двамата външни министри, че искат на 1-2 август да подпишат този договор. Имаше много интензивни финални преговори. Това, че сме подписали този договор, нашия двустранен, е гаранция това, за какво, че другия двустранен? В него има всички гаранции за липса на териториални претенции. Изрично имаме текст в договора, който казва, че за нас тази текст е от Конституцията, че те така са длъжни да се грижат за всички македонци извън територията на Република Македония, не се прилага, и много други гаранции за България. Ако го нямаше този договор също между така, нас и Македония, тогава какво щеше да има вратичка за претенции? Не мисля, защото и в договора, в договора, който вече е подписан, очаква се тази седмица македонския парламент да го ратифицира. Също има текст, който е член 20, алинея 7 от тяхния договор, който изрично, доста подробно се обръща внимание, че договорът не е насочен срещу трета страна или страни, че не така, подписаните преди него договори, многостранни или двустранни, в случая наши, е влезли в сила, се прилагат и не е насочено срещу тях, така че в самия и в нашия договор, и в договор, който подписаха вчера двамата външни министри, удостоверено и от посредника Нимиц, всъщност дават тези гаранции. Какво имаме, от какво България има интерес? Какъв е националният интерес на България? Националният интерес на България е стабилни съседи, стабилна Република Македония, по пътя започнала преговори за членство в Европейския съюз. Те не станаха ли по-нестабилни? Сега гледам протести с отворен газ. Ами имаше и хвърляне на коктейли Молотов срещу парламента с консерви. Не мисля, че в момента са по-нестабилни. Бях знаете, в петък и в събота там. И бях в няколко града. И в Ново село, и в Струмица, и в Скопие. Не, това беше неофициално посещение, дори не се води работно, но идеята беше наистина да прилагаме договора. И аз не знам кой български гражданин можеше да си представи само до преди 7-8 месеца железния светилник на Димитър Талев в 5 града, българската народна армия театър в 5 града в Република Македония, в присъствието в Скопие на министъра на културата, в Струмица на премиера Заев, на кметове на околните населени, на Струмица, на Ново село, на народни представители. Беше наистина истински празник, след което фестивала... Това не беше ли подкрепа на външния министър на България, демонстративна подкрепа за премиера на Македония, който е в конфликт с неприятие в България, пак от външния министър и от премиера, Георги Иванов, президент на Македония? Ами ние подкрепяме действията на правителството и това не е тайна. Да. Ние подкрепяме и желаем... Тоест не пречи да го кажем, че не е благодарно посещение като туристка в Македония, а като външния министър. Стремежа на правителството на Република Македония да подобри отношенията с съседите си, България, подписването на договор. Знаете, тогава президента също имаше така забележки. Слава Богу, след срещата на премиера с президента, знаете, беше там. Имахме среща при подписването на договора. Много дълго продължи срещата на 4 очи между премиера Борисов и президента Иванов. Ама кога? Не го върна. Това беше точно на деня на подписването на нашия договор. Сега, след като остана, ескалирах, след като той каза няма да го подпише това нещо, ние отказахме среща. Така че първо отношенията са много добри и наистина не са били от
20 години толкова добри. Знаете, че първото междуправителствена среща изобщо беше за първи път от 98 година. След 98 година, сега, миналата година. Да. Така че отношенията са добри. Така че българското правителство подкрепя и български премиер подкрепя действията на премиер Заев. Ние искаме да живеем в стабилен регион. Искаме най-после Балканите да остават миналото в миналото, да се помирим и да гледаме напред заедно в бъдещето. Руското влияние през Георги Иванов не минава това, което е против членство не само в Европейския съюз на тия държави, ама пък за НАТО да не говорим. Ами, не знам дали ви направи впечатление на нашите зрители, но след подписването на, всъщност след обявяването, защото договор се подпиша вчера, след обявяването на от страна на двамата премиери на Заев и на Ципрас, че са постигнали споразумение, че са постигнали съгласие за съдържанието на споразумението, не само за името, защото там има много други неща в това споразумение между тях, всъщност те получиха поздрав и от руския външен министър. Това Куртуазия ли е или не? Знаете ли, Русия със сигурност, тя винаги обявява, че счита, че е против членството в НАТО. За Европейския съюз поне гласно не го казват. И НАТО, какво следва за НАТО? Mm-hmm. Защото първата дата, наистина тик-така часовника, 26-ти този месец, всъщност другия вторник, е съвет общи въпроси, в който съвет ще се гледа целият доклад за разширяване, на тема разширяване. След което, ако този съвет, каква е процедурата, постигне съгласие, този съвет го председателствам аз, постигне съгласие за започване на преговори, тогава европейските лидери на съвета си на 29 и 30 ще потвърдат това и де-факто те са със статут на кандидат член от 2005 година. И представете си колко години заради тези проблеми с съседите си, конфликти с съседите си, всъщност не започват преговори. Така че започване, взимане на решение за започване на реалните преговори, така нареченото отваряне на глави, достъп до предприсъединителни фондове. И процесът става много по-необратим. Той става автоматичен. И ако те изпълняват, правят реформите, в зависимост от темпото, с което те го правят, членството в Европейския съюз не е мираж вече, то е реална перспектива. НАТО, 11 юли. Това е среща на върха в НАТО. Имахме преди месец среща на външните министри. Голяма част от дебата беше наистина разширяване, т.е. отворените врати. Ами искам да кажа, че не е голям ентусиазма както и в Европейския съюз, така и в НАТО от бързо приемане на нови. Но фактът е, че Република Македония има такава зелена светлина и ще има след подписването на този договор. Да. Условието там Гърция да ратифицира, защото процедурата е всички 29 членове, плюс, разбира се, на новия член Република Македония, т.е. 30 парламента, трябва да ратифицира това споразумение. Сега, един детайл, който ми направи впечатление, няма да приемем никакъв вариант за името на Македония, който да съдържа думата Север, тъй като подобно решение би предявило териториални претенции към югозападната част на нашата страна, заяви българския външен министър. Това е от 4 август 2017. Ами, това беше веднага. Казано ли е това? Казали ли сте го това? Да, вероятно съм го казала и сигурно съм защото го казала. Много места е цитирано. Така че съм го казала, да, аз не го отишам това нещо. Еми, сега приехме. Извадиха думи. Това беше първо с тежките преговори за договора. Не беше постигнат и лесно и нашия компромис. Не си мислете, че понеже нямаше протести толкова много от двете страни, в Република Македония беше по-напрегнато, беше лесно. Но това важи ли сега? Така че първо, договора се изпълнява. Да да договор се изпълнява още преди да започне ратификацията. Второ, в договор в Гърция, не случайно обърнах внимание на това, което е много важно, там също има тези гаранции. Така че териториални претенции не случайно и ние го изявихме. Така в нашия поздрав имаше, че се радваме за постигнато най-после на решаването на този спор. От друга страна, ние искаме наистина гаранции не само за териториални претенции. Тоест, преди подписването на нашия двустранен договор. За България е много по-важно. За България е много по-важно. Нали не си представяме, че Република Македония ще нападне България още повече, ако стане съюзник в НАТО. По-скоро в България. Така сте си представили тогава. Основните претенции. Вече е реално членството. Тогава. Освен това, вече имаме подписан договор за всичките гаранции. Не само Железния светилник и общия фестивал. 24 май двамата премиери бяха заедно на гроба на Свети Кирил и заедно в българското посолство за честа 24-ти. Съвсем до по-миналата година се гонехме по коридорите, образно казано, кой ще влезе първи при папата. Винаги българската делегация влизаше първа, но винаги посланиците на двете страни това започваше договарянето още в началото на годината. Така че Гоце Делчев, Самуил,
Имаме комисия, създадена. Това е много важно. Да. За мен в тази комисия първото, което трябва да направи, освен наистина ясно, като споразумение, решение на двете правителства, общите исторически дати и личности. Друго много важно нещо е преглед на техните учебни програми по история основно. Не само и по литература трябва да се прегледат. Спомняте си, че когато Железният светилник преди 10 години беше преведен там, ами той беше цензуриран, де-факто. И наследниците на Димитър Наталев с право протестираха. Кажете ми само, възможно ли е, значи 70% според социологията в Гърция е против това, което Ципрас направи. Така е. Не са съгласни, там ще има избори, те го ненавиждат и заради урязването на пенсии, заплати, дигане на данъци, включително преди две седмици. Тоест има вероятност там да се смени властта, нова демокрация. Те са против също споразумението. Възможно ли е, като се смени правителството, всичко, което си го говорим сега, да отиде в архива? Всъщност изборите са следващата година в Гърция. Опозицията, той нашия премиер, всъщност тяхната опозиция, както и опозицията в Република Македония, е така член на нашето семейство, Европейската народна партия. И не случайно всички лидери така полагат, които са членове на ЕНП, усилия да проведат разговори. Ще го притиснат семейно ли? Да се откажат от това? Вярвате ли? В опозиция преди избори. Така че това е по някакъв начин и година преди избори, година и малко преди избори. От друга страна, не е лесно в Гърция, не е лесно в Македония. Ама той коалиционният партньор казва, ние сега, защото не искаме да пада правителството, затова не подкрепяме вота срещу Ципрас, ма като дойде на ниво парламент, няма да го подкрепим. Това казва коалиционният партньор на същото това правителство, което подписва. Да, един от техните коалиционни партньори е доста, така, с доста различно виждане като цяло. Въпросът е дали ще остане... По отношение на Европейския съюз е малко, доста скептичен, даже не малко. Така че гръцкият парламент, по моя информация, има мнозинството да ратифицира, само че това ще се случи в края на годината. Така е по техния договор. Първата ратификация от парламента на Република Македония, след което предстои референдум, след което предстои изменение на конституцията. По-скоро тук е възможно да има проблеми в изменението на конституцията. Македония. Да, защото мнозинството е по-голямо, не е обикновено по македонската конституция и след което подлежи ратификация. Могат да го спънат на някакъв етап. В конституцията, в изменението на конституцията трябва наистина да се работи с хората и с опозицията. 30% между другото споменахте, но в началото, тогава, когато, знаете, няколко пъти обявяваха, че са близо до намиране на решението, тогава е, по моя информация, изобщо 30% добрата доста се е повишило. 30 за и 70% против е добрия вариант за Гърция. Защото в началото на преговорите са били под 10%. Тоест, очевидно, обяснението, разговорите помагат да се повишава процента. Един страничен въпрос искам да ви задам, свързан с Турция. Помним как българските власти прекратиха разследването срещу 4 български гранични полицаи за един случай от 2008 година, когато при изпълнение на служебните си задължения те застреляха турски бракониер. И турските власти искаха да ги съдят в Турция. Беше обяснено и имаше и решение от Европейския съд по правата на човека и Военно-апелативния съд оправдаха граничаря, който е стрелял. Сега, в последните дни, видяхме, че тия хора са получили отново призовки за 16 юли. Близките им се притесняват да не бъдат изтъргувани, както някои други хора с Турция, в името на добросъседството, и казват, че са отново притеснени, защото веднъж случая са го смятали за затворен и са смятали, че България ги подкрепя. Отново имат призовки 4 души. Какво им казвате? Значи, първо, България подкрепя всички граждани, които са потърсили съдействие. Нещо много важно. Защото имаше някои случаи с деца в Норвегия. Да. Първо, не е задължение на този български граждан, който има досег с правораздавателните, правоохранителните власти на която и да държава, да информира българските власти или пък да потърси съдействие. Това е негово право, не е негово задължение. Имаме доста случаи, в които се отказва. Няма да разказвам, но съм имал случай да обявявам за издирване човек, защото се притесняваме, че изчезна от неговите родители, да се окаже, че е задържан просто. Просто изрично подчертал, че не желае да бъдат информирани българските власти. Така че ние оказваме съдействие за този случай. Да. За този случай и както и за всички, ще окажем необходимо съдействие. Не е вярно, че българската държава не ги подкрепя. Съвсем скоро имаше и случай с Не е ли затворен? Те имат призовка за 16 юли в Бургаския районен съд, а
турските власти отново искат, а те си спомнят думите на Сотир Цацаров, че няма да се стигне до екстрадирането им. Трябва да проверя, аз нали, не съм част от съдебната система, едва ли дори председателя на който и да е съд има информация. Те се притесняват, че не по съдебен, а по политическа договорка може да бъдат разменени, че от близките им. Няма как да размениме. Вижте, близките нормално да се притесняват за делата. Трябва да проверя този казус. Наистина нямам представа за хода на делото, но опасенията за политическа размяна са абсолютно неоснователни, ако това имат. Добре. И накрая секунди за нещо, което всъщност се говори в света часове. Може би те първо ще се говори, защото беше исторически кадър, в който в 12 секунди било малко по стандартите на Тръмп. Обаче за първ път имаше среща и въобще такова събитие между изолираната от десетилетия Северна Корея. Да, най-голямата заплаха, де-факто, за света. Съединените щати. Нас не че сме в региона и пряко ни засяга това нещо, особено как имат ядрено оръжие. Много ни засяга, искам да ви кажа. Да, добре, продължете. Ами, искам да... Северна засяга Корея пряко. Може да е далеч териториално, но определено е заплаха и за България, за националната сигурност. Държава, която има ядрено оръжие. Реално или хипотетично е това? Ами, знаете колко затягахме санкциите? Знаете колко опити правеха? Така че те имат ядрено оръжие. Имат въпрос е дали имат достатъчно с далек обсек ракети, с които да го така изпратят до най-големия враг в случая Съединените американски щати доскоро. Така че имат и със среден, да кажем, с достатъчно широк обсек. По отношение на тази среща, ние сме историческа. Много така силни послания се дадаха. Сега обаче тук нататък да видим какво ще се изпълни от тази декларация и от ангажиментите за пълно ядрено разоръжаване на Северна Корея. Категорично не трябва да отпускаме санкциите, по мое мнение. Наистина са много притиснати, ами не в скоро време, но бих, защото защо знаете, че България е една от много малкото държави в света, които имат посолство там. Те също имат посолство тук, също една от малкото европейски държави, изобщо в света, което е регионално. Така че бих посетила Северна Корея, но нека да видим как ще започне изпълнението на всъщност първо една декларация, трябва да се подпише вече споразумение. Не бива обаче, в никакъв случай, по мое мнение, санкциите да се отпускат, защото всъщност наистина тежките санкции, липсата на средства, липсата на търговия, всъщност може би доведе и до тази среща. Със сигурност Китай немалко помогна. Да. Също. Малко като с тоягата, доколкото разбирам, не с моркова. Благодаря. Нямаше друг начин. Екатерина Захарева в отговор на актуални въпроси. Много ви благодаря за участие.